Здравейте, започваме кариера на TrueFootball 3 и кариерата ще започнем в Италия от долните дивизии. Мисля, че ще се получи много добре. Даже съм се набелязал и отбора, ето отбора, който ще взема. Авелино. А тук ще добавя топ първенствата на Европа. Търсим испанското. Сложи и българското. Българското не е топ. Едно от топ първенствата, но смятам да го сложа и френското. Ето ги. Англия, Германия, Испания, България и Франция. Така, време да започнем кариерата с Авелино. Искам да се изкачим по стълбицата в италианския футбол. Така, зарежда се още. Много ще е интересна кариерата. Ще може да направим и една чудесна академия. Знаете, че италианските академии са много силни. Така, да видим състава на Авелино. Матео Бартолини, вратар, 27 годишен. Така, трима вратари имаме, два леви бека, трима централни защитници, два десни бека, имаме два дефанзивни, двама плеймейкери и едно крило Филипо Мори и Игнасио Зикони, две крила. Доста нападатели, 4. Лоренцо Карбони и Карлито Енрикес. Това са двамата силни нападатели в отбора ни. Но сега ние ще играем с схема. Ето е нашата схема. 4-5-1, при което означава, че такива вътрешни халфове няма да ни трябват. В смисъл CM няма да ни трябват. Тези двамата, този, който е ляв халф, също няма да ни трябва. И десния халф, този Луиджи Скиарони, също няма да ни трябва. Затова тези играчи ще ги поставя в трансферната листа. Няма смисъл просто да разчитаме на тях. Така, този го махам. Фабрицио Сабатини него. Тези ги поставям в трансферната листа. Така, имам трима вратари. Да видим юношите. Малко юноши. И тук. Да. За начало така ще. Няма как. Трябва да видим какви играчи може да вземем. Ще взема двама опорни халфове още. Понеже схемата, с която ще играем е такава. Ще вземем едно ляво крило и едно дясно крило. И още един защитник трябва да вземем. Централен. Общо взето това е, което трябва да вземем. Трябва да видя с какви финанси разполагам. 3 милиона и 600 хиляди, което е добре. Мисля, че като продам част от играчи, които няма да ми трябват, горе-долу работите ще се получат.
Сега ще направим и лагер, само че трябва да видя къде. Южна Африка. Няма да е Германия. От Полша. Може да направим един във Франция. 136 000 евро за този лагер почти цяло лято. И е време да търсим футболисти. Търсим. Така, търсим централен защитник. Централен защитник. Адам Мерсон. Чуден Кампон. Този между другото е централен защитник и опорен халф. Джонатан Чапман. Аз ще опитам да го вземем. Това момче. 26. Така. Лука Сикич. Томас Купер. Този ми се струва добре. Защитник да го взема. Висент Видал. Изглежда добре. Едното Форлан. Гилермо Родриго. Робърт Удович. Томадо Бенедети. Трябва да намерим. Аз дори са... Дино Марино. Много интересно е. Но мисля да си пълно да го купя. Да предложа оферта за него, не да го купя. Хуан Хесе Патура. Сан Николас. Откъде го изкочи това манек? Този е добър. Джерардо Ролан. Аз помня да го купя него. Това го гръми. Алехандро Гомеш. 19 годишен в Гвадалахара. Емилио Морини. Телахал. Ектор Луке. Няма да стане. Добре. Време да потърсим и дефанзивни халфове. Двама. Джак Симонс. От Хартипул. Така. Седрик Коба. Няма да. Нем Шай. Този няма да. Давид Вера. Този изглежда добре, има добри стакове. Давид Вера. Да, спомня го купя. Така.
Търсим още един. Ето го. Алваро Ередия. Алваро Ередия. Ще се опитам да го Сабадел. Да го взема. Лукас Екс. Джузепе Алберти. Този е добре. Този е добре. Опитваме него. 300к. Мисля, че това трябва да са. Това ще е. Така. Да видим сега офертите. Но първо може би ще трябва да продам част от футболите си Луиджи Скиароне. Кой го иска, кой го иска. Париж го искат. Ще го дам. Футболите си Сабатини го иска. Полтава го искат. Ще го дам. Някой? Не, няма. Чапман. Джонатан Чапман. Не мога да го взема като дефанзивен. Томас Купър. Висен Видал. Взема Висен Видал. Марино. Той няма талант мозле. Джерардо Ролан. Уругвайца. Чува се между Томас Купър. Аз ще вземем Купър. По нещо опитам да го взема. И сега двама трябва да взема двама. Джек Симонс. Той ще е един. Със сигурност ще го взема. Джек Симонс, Джузепе Алберти. Джузепе Алберти ще е другия. Така. Да видим кой ще се съгласи и кой няма да се съгласи. Тук някой вече се съгласи. Да видим кой се присъединява към отбора. Томас Купър прие. Подписва. Джак Симонс подписва. И Джузепе Алберти също подписва. Лукас Скиароне е продаден. Сабатини е продаден. Имаме свободен агент. Този няма да го вземем, защото не върши работа. Така тези оферти вече, които ги виждате тук, за останалите футболисти не важат. И така, вече съм доволен. Имаме Джак Симонс и Джузепе Алберти. Те са новата титулярна двойка дефанзивни халфове. Взехме и Томас Купър като централен защитник. Така, Масимо Грасо ще бъде резервен. Рикардо Сера и Жорже Шевантон. Двама добри бека. Не се случва често в един отбор да има двама равностойни и по-силни бекове. Много съм доволен. Така.
Сега трябва да вземем Роберто Монти. Не съм предполагал за Роберто Монти, че 63 оверал, плеймейкър, невероятно. Наистина много готино. Сега тук ни трябва Филипе Мори е единият, едното дясно крило. И тук трябва да вземем Игнасио Зигони, е лявото. И трябва да вземем още двама на тези позиции. Така че отиваме да търсим. Ето ляво крило ще търсим сега. Кан Калас. Този има страшни стакове. Този ще го купя. Някой друг. Денис Рос. Не. Йохан Шварц. Бенямин Гарсия. Този направо си го ще опитам да го дръпна. Така, някой друг. Стар. Хуан Рио. Този е добър. Този Хуан Рио и той е добър. Бастиан Винт. Не. Сантьяго Мигел. Еде, какво става тук? Ти крила. Всички са много добри. Това ще е крилата. Десните. Левите. Сега дясно крило ще да търсим. Андрей Йорданов. Интересно. Мат Хансон. Направо не знам как да не го взема човек този. Мат Хансон. Том Пилкингтон. Така. Никола Трезич. Белград. Закария Хатип. Михаил Паскарев. Струмска слава. Артур Кремер. Охо! Тук ще ударим десятката с този. Този трябва да го взема. Добри, много добри играчи. Ето още това само на 17. Алфонсо Рубио. Това е само на 17 хора. Хайде да се опитаме да го вземем него. Много добре. Така. Оскар Филаниус. Това е добър, обаче не мога да му кажа името. Ван Велатко. Да, мисля, че тия са достатъчно. Аз на им трябва само... Направиха оферта за Таглияни. Я ще я приема. Трансфери, гледайте за какво става въпрос. Това всичко е трансфери. Някаква угодница. Да видим сега и офертите. Офертите са приети, трябва сега да изберем така Мат Хансън. Този е много добър. Артур Кремер. Аз съм точно
Артур Кремер или имаш още един Алфонсо Рубиоли беше. Той е добър. И другият беше... А той трябва да го продавам. Сега ли? Така, от Кан Клаус. Добре. Бенемин Гарсия. Добре. Хуан Рио. Добре. Последния Сантьяго Мигел. Сантьяго Мигел ми изглежда добре. Другия беше Бенемин Гарсия. Това също. Все пак ще вземем Бенемин Гарсия. А от тук мисля, че Артур Кремер. Да, Артур Кремер ще. Така, видите, сега ще останат на втори план, защото няма да какво ги взимам. Така. Много сме щастливи, че привлякохме Бенемин Гарсия, подписа договор, и Артур Кремер също подписа договор, така че отбора мисля, че вече е напълно готов. Ето Артур Кремер. Що имам толкова много нападатели? Артур Кремер. Така. Бенджамин Гарсия или Бенемин Гарсия? Бенджамин. Нападателите, 4 нападатели, не знам за какво са ми 4 нападатели, но нека да има. Да се сеща разнообразието. Мисля, че отбора не си е готов. Само трябва да продам нужните. Гилберто Енрикес и Димитрио Таглиани. Мисля, че това са двамата, които трябва да продам. Точно така. Даже този не съм го сложил в трансферната листа. Не знам защо. Не съм го сложил. Така. Сега трябва да отидем на персонал. И да видим от какво е нужда, но трябва да си погледна и финансите. Защото 2 милиона. Именно долу сме, да ви кажа. Може би с персонала ще поизчакаме малко. Сесто Сан Джовани. Още трансфери, много трансфери. Продължаваме. Свободен агент някакъв изкочи тук. Така ли искат? Приема. Толкова пари мога му взема. Това над около 250-300 к мога да му взема, сега го взема като свободен агент. Това да видим дали че мога да го вземем. И после веднага да го пуснем да се продава. Подписа с нас. Така, тук един го иска Тарица, другия го иска Тетър Велико Търново. Даваме ги, бе. Няма да забавя. Трябва да видим това къде е халфчето, който подписа. Но някакъв подписа с мен. Този ли подписа с мен? Тя да подписа с мен. Йон Кеш. Да, той. Ще го продадем. Какво? Ето. Центриране 53. Шиван Томашевски.
62. Еми, гордо са равностойни, но това ще взема да го продам. Така че няма и него да го бавя още. Е така, като ми изкачат някакви свободни агенти, ако е добър свободен агент, пак много трансфери. Пращам го в девета глуха и да си ходи. Така, този е продаден в Етър. Тук направиха Фриут, направиха още един свободен агент. Кристиан Бодрас. Това ще го продам 302к. Още един свободен агент. И ако този подпише, и него ще мога да го бутна. Да се ходи. Матео Бартолини. Тук не. Отхвърлям Гилермо Ернандес. Крио Александра го искат. И аз ще го продам. Ще им го дам. Този подписа. Този подписа и трябва и него да го пратя в кеш. Ето го. 70. На това ще му взема. Той струва 2 милиона и 900. Аз ще му взема около 3,500. 3 милиона и 500 хиляди ще му взема. Сигурност. Так, поне и повече. Сега ще видим. Колко ще му взема. Ето ги трансферите пак. Доста трансфери. Така. Имаме още един свободен агент. Четири много свободни агенти станаха, нищо не мога да разбера. Маурисио Гутиерес е такова. Така, Леон Кеш го искат, Перуджа го искат за 315. Така, нашия струва 195. Приемаме тази оферта. Тук тези го искат. Артур Кремър. Перо го искат. Не може. Аз го купих току-що. Гутиерес. Така, дано сега и това да подпише. Ако подпише, е супер. Гутиерес подписа. Оферта отказана на Леон Кеш. Ерикеш и той отказа. Леон Кеш. Александрия го искат. Не е ли? Маурисио Гутиерес. Дано и него мога да го продам. Аз ще го продам. Няма как. Ето ги трансферите, последните трансфери пак. Страшно много трансфери се правят през лято. Гледайте за какво става въпрос. Това само част. Не е цялото, това само част от трансферите. Така, Леон Кеш е продаден на Александрия. Добре, Бреша направи оферта за Гутиерес. 344 000, той струва 188. Ще приема офертата. Кристиан Бодрас го искат Монца. Така, 2 милиона 900 колко хиляди, те им предлагат 3 милиона. Там че аз съм малко нахален и ще искам 3 милиона 500 хиляди. Може да им предлагат толкова малко. За такъв играч не може въобще да ми предлагат толкова малко. И офертата е приета, както виждате. Роберто Енрикес. Офертата приета. Гутиерес е отказал на Бреша. Ерик е отказал. Бодрас е продаден за 3 милиона и половина. Щом го искат толкова много, нали ще дадат малко повече парички. Така, искам да си видя финансите в момента. Вече от 2 милиона и нещо
беше вече имаме 5 милиона и 400 хиляди, което е много добре. Трансфер, които сме извършили за 3 милиона, почти 4 милиона направили. Така че няма нищо по-хубаво. Така, ще правим пак лагер. Германия. Ще направим едно лагерче. Така, смятам да изиграя първия матч. Шеван Тон е дигнал между другото. Роберто Монти, май също е дигнал. Трябва да видя кои са дигнали. Сега ще на тренировката да видя кои са. Така. Бартолини е дигнал. Масиеро е дигнал. Грасо е дигнал. Шеван Тон е дигнал. Казах. Газари е дигнал. Симонс е дигнал с 2. Енрикес, Ликони, Бенемин Гарсия е дигнал. Роберто Монти е дигнал с 2. Така. Крамер е дигнал. Бучити, Фабио Бучити и Фабрицио Сари. Горе-долу доста играчи дигат. Което е добре. Енрикес е отказал оферта. Тук пак искат някакви... Преди малко беше оферта от 100 000, сега 111 000. Някакви такива малки офертички. Лигони го искат. Няма да го продам. Отхвърли. Готиерес отдавам Дарби Каунти с голямо удоволствие. Милио Дел Канто се контуза. 9 седмици. Какво лоза? Това не е добре. Така, също на персонал, защото ще трябва да взема един добър доктор и един много добър физиотерапевт. Защото така работа няма да стане. Ето го доктора. Сега трябва да вземе физиотерапевт. Добър трябва да. Не, физиотерапевт казах. Така, физиотерапевт. Лаурен Демарко. Да, младичък да. Което младичък. Тери Ендерсон. Ето. На 31. Няма ги барат някакви старчоци там да... Моите млади футболисти. Окей да се продадем. От Дарби Каунти, както казахме. И ще изиграем матча само за купата и приключваме епизода, ще става много дълъг. Няма смисъл да е толкова дълъг този епизод. Играем матч за купата и дано да може да го вземем. Така. Карбсера. Шеван Тон ще започне. Тук халфата лина е ясно. Джак Симонс и Джузепе Алберти ще започнат. Бенемин Гарсия. Роберто Монти. Зад нападателя. Артур Кремер по едното крило. Карлос Енрикес и... Това ще са. Момчета, да покажем силен дух. А видим срещу Сан Джовани. Да видим какво ще се случи. Да се надяваме, че ще му вземем този матч. Матч за купата. Започваме сезона с матч за купата.
което е добре. Тъкмо ще могат да влязат в форма за началото на първенството. Макар че те имаха лагер в... Къде беше един? Един беше в Франция, другия... О, 1-0 да е вино, поведохме. Роберто Монти. Плеймейкъра ни бележи за 1-0. Така. Доста добре. Вървим в правилната посока. Да, по времето най-вероятно резултата ще се запази 0-1. Владеем положението. Да, ще е хубаво сега да вкараме още един гол. Да видим. Кастелини, добре, спаси тук няколко положения Кастелини. Но имаме владеем положението. Те срещу Сан Джовани не са кой знае какъв отбор. Ма и ние не сме кой знае какъв отбор, щом сме в серия С. Така че Монти. Хайде Крамер. Браво, новото попълнение. Артур Крамер. Това малко германче. Лудия немец. Време за малко смени. Така. Рикардо Сера. Шевантон ще сменя. Лоренцо Карбоне ще смени Карлитос. И това ще са смените. Той в момента сме само с един плеймейкър, защото другия ни плеймейкър е контузен за 9 седмици. 9 седмици са 2 месеца и малко. Което не е много окей. Монти. Не успява. Один правят контратака. ...19 метра. Те в края на матча нещо натискат ме. Но Бартолини си е на мястото. Бартолини е... Добре. Хора, това ще е за този епизод. Само да видим за купата какво става. Национална купа. Ще играем срещу Комо. Следващия кръг. Като цяло започваме като гости на Таранто. Така че това ще е за този епизод. За първи епизод от кариерата, разбира се. И се надявам утре или в други ден да направя още едно епизодче вече с мачовете за първенството. Така че до скоро!